Време е за срещата ми. Не мърдайте, обаче ще е много интересна. Тя е изключително ефирна, нежна. Не напразно е на модните подиуми от 14 годишна. Пътя и в живота обаче се оказва в съвсем друга професия. Днес е актриса, има вече доста роли и в театъра, и в киното, на големия, на малкия екран. Така че сега ще ми е много приятно да си поговоря с Луиза Григорова Макариев. Ей, бе, красиво момиче, защо съвсем се отказва в модния? Защо? Ами не съвсем. Е, кога се появи последно? Ако ми предложат нещо. Ако ти предложат, да. Ти така твърдо се заявяваш вече на сцената и нямаш време за нищо друго. Заповядай да те. Виж, всички сме се строили тук. Много ви благодаря. Да. Ама малко по-късно ще те накарам да играем и една игра, така че кавалерите ни чакат да се включат в тази игра. Само кавалерите ли ще включат? Само кавалерите ще включат. Добре. Да. Как си? Много добре. Станах сутринта с усмивка, че ще дойде, ще си пием кафе заедно. Ето виж кафе, мляко, захар, всичко за теб. Да, благодаря. Я да видя, нова татуировка ли е това? Чакай, ами не, че е стара всъщност. Стария. Вече на сигурно 2 години. Не се облечена си идвала при мен. Не се облечена. Не съм я виждала. Какво е? Вълни ли са? Не мога да извинявам нещо. Не, това е Ин и Ян. И е половинка от ръката на някой друг. А на ръката на някой друг има ли другата половинка? Да. Има ли? Направи ли са Мартин наистина татуировка? Да. Е, заедно си я направи. Да. Браво на вас! Последния път, когато дойде, си говорихме за кино. Разбира се, за привличане. Да. След като счупи всички рекорди този филм. Днес предлагам още да не говорим за него, а за следващия, който се надявам да повтори същото. Ами всъщност, привличане беше нашето вдъхновение за това да започнем с следващия филм Диви и щастливи, за който сигурно ме питаш. Точно, за него те питам. И бяхме много доволни от това, че всъщност привличане постигна такива големи резултати. И това ни даде силата да вярваме, че можем да направим още един филм. И така, това, че сами се борим и сами си намираме парите, за мен е... Сладко, може би, въпреки че сладко, не е вероятно... изключително трудно. Изключително трудно. И това, с което аз най-много се гордея, че ние не правим обаче компромиси заради това, че ги търсим сами парите. Да. Не сваляме качеството и нивото. А напротив, стремим се към все повече и все по-голямо. Готово приключиха снимките, нали? Не. Снимките са на 2 етапа. Първият етап приключи, беше във Варна. Страхотна екшен секвенция заснехме. Хубаво е, че си жива, здрава след този първи етап. Да ти кажа, жива, здрава, имаше... Викаш, можем да имаше доста интересни случки по време на снимките, тъй като беше много екстремно. Разбрах, че много каскади неща. Много каскади. Даже паднахме 2 пъти от един мотор, ударихме с 1 кола. Но слава Богу, каскадьорката, която караше мотора, Тея Маркова е... Това да го има във филма? Има го, между другото, дори и в трейлера. Мисля, че има момента, в който се удряме с колата. А двете падания не са по сценарии, така че... Това имам преди те, които са по сценарии. Леле, някъде Белек някакъв или не? Разминах се леко, нямам проблеми. Добре, бе... За тези неща трябва каскадьор, който да те дублира. Сега. Да, първо, някаква каскадьорка, сладка, такава сладичка. Каскадьорката, която теб караше мотора, тя беше много добра и овладяваше страхотно ситуациите, но мен ме дублираше Крум. Един страхотен каскадьор. Който ме дублираше. И смешката беше, че когато стане напечено, аз пускам брада. Лиза, с твоите данни аз не виждам жена, която може да дублира, защото висока, слаба, всичко мъж. Как го залъгахте, зрителя, драгия, че това си ти? Но това е много фит Крум. Разбирам. Я да видя. Ближи си сладоледа, ето положението. Ближи си сладоледа. Много. Ето ни тук вече в действие. Доволни ли сте всички от това, което се получи и кога ще излезе филма? Надяваме се, ако всичко е наред, тази снимка, в която съм цялата в прах, между другото, ти кажа, мотора забуксува и трябваше върху мен да се изсипа огромно количество пръст, която изядох и дълго след това дъвках. Не е много приятно, не правете това от домата. Подиум е по-добре. Защо ти трябваше тая история? Там просто можеш да паднеш и да си изкълчиш глезене. Ах, си изкълчиш глезене. Далеч по-безобидно. Да. Така какво, всички сте доволни? Всички сме за сега доволни. Началото на декември 2019 трябва да излезе филма, ако всичко върви наред. И така, много се борим и много се надявам да има смисъл да възпитаме някакси някаква поп-култура в България, да сме първите, които го правят. Изключително много се радвам, ако можем. И ние правим комерциално кино, което пък според мен не е мръсна дума.
стиск. Защо трябва да е мръсна? Ами защото много хора казват, това е комерциално, това не е хубаво изкуство. Ами не е така, защото комерциално означава много гледано, нали така и много харесвано. Стискам палци да стане един успешен филм. Така, повлияни от заглавието Диви и щастливи, решихме да си поговорим за щастливите моменти в живота на Луиза. Да започнем с детството. Кажи ми детски спомен, върни се назад, който те прави щастлива и днес. Имаше едно лято. Не си спомням точно кога, бях мисля на 10 години или 9 или 10, нещо такова, когато баща ми имаше ресторант в Созопол. Държеше го и аз прекарах там цялото лято. И тъй като ресторанта работеше до рано сутринта и всички спят, аз съм дете, ставам рано, какво да правя, сама съм. И в градината на ресторанта имаше смокини и грозде. Това, което правех, беше в пластмасови чаши, набирам смокини, грозде, взимам един кашон, слагам цени, отивам отстрани на тази, която е павираната уличка с котвата, да. Сядам, продавам до момента, в който събера достатъчно пари за гондолата и сладолет. Другите ги изяждам. Значи това на 10 години е събирала пари, измислила си какво да продава. Ти днес ще намериш за филм някаква мегапродукция, ще се успееш да забравиш пари на Луиза. Това нямам никакви съмнения, значи за финансирането на нещата, които ще снимаш. Просто винаги като се сетя за тези моменти, за това лято, всичко беше страхотно и... Гондола, това е тази атракция, люката, да. Която... Просто имаше такава люка и винаги забравяха да ми оставят пари, защото са работили до късно и аз намерих начин всичко да е. И сладолет видяхме да и тук на мотора с сладолет, да, разбира се. Сладко. Явно. А къде, коя, ето сега виж, като говорим за ресторанта на баща ти, храни и сладко, кои са храните, които те правят щастлива? Най-много обичам италианска храна, мога да живея на пица и паста, денонощно мога само това да ям, въпреки че много обичам сладко. Без сладко не мога. Но не обичаш да готвиш, въпреки че твои приятели твърдят, че твоята мусака няма равни. Ай, тая мусака, легендарна е тая прословута мусака, да. Ами, всъщност обичам да готвя, просто не ми харесва логиката на това да готвиш 3 часа, да ядеш 10 минути и да миеш още 4 часа. Яш не става от масата, яш 3 часа пива и се забавлява и се с храна. Няма, аз като съм готвила толкова време и съм много гладна. Да, разбирам. Пътешествието, което те прави щастлива. Това е много трудно, нещо, за което мечтаеш, може да е минало нещо, което се е случило. Аз много обичам да пътувам. Не знам ти как си с пътуванията, обаче обичам на мен пътуването ми е най-голямото щастие. И едно, което ми е оставило, не мога да кажа, че то ме е направило най-щастлива, но със сигурност ми е оставило най-голям отпечатък. Това ми е пътуването до Тайланд, когато бях модел. Прекарах там 3 месеца и аз, човек, който винаги обича да се връща, бях готова да не се върна. Страшно много ми хареса. Това е магическа страна. В Тайланд не трябва да се ходи за дълго време. Човек, според мен, се влюбва в Тайланд. Влюбваш се? Вчера гледахме Румина Тасевска, която разказваше, че иска да се върне обратно. Беше тук за малко. Те живеят от известно време там. Не иска да стои тук. Режисьора ми съвсем скоро беше в Тайланд. Върна се и на третия ден. Каза, вече ми домачня, връща ми се обратно. Аз съм била в Тайланд и знам, че има нещо особено там. Има нещо особено. Аз дори си направих татуировка на темата Тайланд. Къде? Няма. Добре, няма да я показваме. Няма да я показваме, на тай е татуировката. И няма и да казваме какво пише, но означава, че Тайланд е моето място. Добре, кажи тогава къде е. Няма да я показваме, кажи къде е. Тук на крака. Добре, защо си татуирана? Ти си... Пак да кажа, и модел, и актриса, това не е ли трудно, когато трябва да играеш някаква неч, Анджелина Джоли, па не е цялата татуирана всъщност? Ох, ако ме питаш мен, щях да съм с ръкави и така до тук татуирана, ако може и даже и на челото ми харесва. Искам майка ти да попита какво казва. Майка ми сигурно гледа. Поздравяваме, да. Няма и аз няма да се съглася с това. Като заговорихме за пътуване и Тайланд, имаш котка и понеже и аз имам и едно от нещата, които ме затруднява при пътуване е това. Да. Какво да правя с котето. Ти как се справяш? Водите ли я с вас? Водя, има вече да. Много хотели, които позволяват домашни. Ами хотели. Да, водим я с нас. Там, където не позволяват, не им казваме, че имаме котка. Как я вмъкваш? Той можеш да всички ще разберат. Ами, не знам, крия си я нещо, ама тя вече като е там пред свършен. Не, само искам да кажеш как се казва. Чуйте сега само за секунда как се казва котката на Луиза. Казва се графиня Ан Проспер Дилоне.
Какво? Който го повтори, получава последни. Да, това било любимата на маркиз Дюсат. Съжалявам, че не знам, но как... Не, не. Това е сестрата на маркиза Дюсат. Съпругата на маркиз Дюсат. Как ли казвате на Галено? Маркизът. Ан. А, да. А моето въображение стига единствено до там, котката ми е с кака Маца и кучето е с кака Рекс. Ами, писател. Мартин до ден днешен упорито продължава да я нарича Миц, което на немски е котка. Така ли? Миц е много хубава. Можеше да ти е по-така въображението, ако кучето се казваше кучето. Така, че няма значение, как се казва. Тя дори не си знае цялото има сега. Сега малко това нече ми е най-любопитно, защото ти си била модел и не знам има ли дрека, която те прави щастлива, но може би пак точно за това е любопитно, като си слагала всичко по себе си. Има ли дреха, с която се чувстваш щастлива? Да, точно, защото съм слагала всичко по себе си и не се вълнувам толкова много от дрехите, но обичам да ми е удобно и да ми е комфортно и да не е много крещящо. Да, предпочитам по-семпли неща. Ами мисля, че човек трябва да прави впечатление с това, което е, а не с това, с което е облечено. Може, тогава как порасна толкова? Извинявай! Кажи ми, кой човек е добре, махаме се от тази тема. Кой човек е, който те прави щастлива? Ами, може би най-много Марти. Марти, разбира се. Припомнихме си, скоро бяхме записали с теб видео и коментирахме тук за това твое среднощно предложение за брак. Толкова хубаво и спонтанно. Ами да, съм си... Но всъщност си дочакала тази любов и този човек, който те прави щастлива, защото ти се срещаш на снимачната площадка много рано с него. Тогава нищо не става. На 18 бях, когато за първи път се срещнахме с Марти. Съвсем нищо ли? Тогава грам ли не му обърна внимание? Не, не. И той ли? И той и аз. Ама по-добре. Да, по-добре, защото ти кажеш, нямаше... че си дочакала тази да, любов. Да, нямаше да се случи тогава. Бяхме на много различни вълни, според мен. Намерихме се във времето, в което тъкмо се бяхме изравнили. Или може би не оставаше още малко и затова в началото по-трудно тръгнахме и след това нещата се... Вие сте противоположности. Обикновено нали, се казва, че се привличат противоположностите, но казват за кратки такива шеметни изживявания, а не за партньорство в живота. А ти се чувстваш много добре с тази твоя противоположност. Защо сме противоположности? Така разбрах, че двамата сте противоположности, като не сте ли? Може би сме противоположности в, да, в начина по който изразяваме себе си. Той е много по-интровертен от мен. Аз съм така много повече обичам да общувам с хора, за разлика от него. Но пък много гледаме в една и съща посока и много имаме еднакъв светоглед и това е което според мен ни събира и ни държи. Да, да, абсолютно. Не може да се каже тогава, че сте противоположни. Често спорим, но за много малки и незначителни неща, не за големите неща в живота. Добре, кажи ми поне тук, че си оставила, да, че си останала и дете, и жена. Обичаш ли подаръци? Много. О, браво, браво! Кажи, кои са подаръците, които те правят щастлива? О, страшно обичам подаръци. Това не знам как точно звучи. Много хубаво звучи. Как да звучи? Кой пък не обича подаръци, освен някой, който ще се направи, че не обича? Нали? Абсолютно, да. Ами да, обичам да получавам подаръци, защото това значи, че някой си е помислил за мен, независимо какви са подаръците. А подаръците на Марти, така както сме тръгнали да говорим за него, винаги са... Не знам, той не обича да прави подаръци, когато трябва. Обаче обича да прави подаръци, когато най-малко очакваш. Е, какво по-хубаво пък от това? И това е... Знаеш, днес няма никакъв повод, той се прибира с нещо, което... Да. И то обикновено ме е чул преди 2 месеца, че съм била казала, че много ми харесва еди какъв си тип бижу. Това много, аз съм такава. Аз си спомням кой правя си много преди. И да, той от тогава, да, точно, започва. Да. Получване от къде, поръчва го ръчно да го изработя, да не знам. Знаеш колко се... това и колко мисли за теб, значи, за да се случва така. Независимо какво ще е, може да е нещо дребно, може и значително нещо да е важно за теб. Да си го мисли, да си го търси и да те зарадва. Да. Аз знам за един много идиотски подарък. 3-метрово дръвче от половин. Но имайки предвид кой го е направил, някак си обяснимо. Ама това не е идиотски подарък. Е, хич не е идиотски. Но... Се прибереш от почивка и дръвче 3-метрово в насред. Тоест ние се прибрахме от сватбата. След която отидохме и да празнуваме рождение ми ден и така стана 10 дни някъде ни нямаше вкъщи. И се прибираме. През нощта беше, защото дълго време бяхме пътували, отваряме вратата и има наистина 3 метрово дърво вкъщи, което е така леко забито отгоре на тавана. И котката много щастлива припка около него. Да. И това беше всъщност подарък от нашите кумове Дария и Весела, които бяха написали писмо
от името на дървото, което ни приветства вкъщи, вече като семейна двойка, и ни казва, че то ще бъде нашия символ на любов, че ако го приемем и се грижим за него, то ще ни дава сянка, когато имаме нужда, и така, и така, и така. И то дава. Ами не знам. Къде го сложих го и това? Тогава не съм го мислил. Ами не, то това дърво, къде да сложиш 3 метрово дърво? Къде? Имаш ли си дворче? Съдихме го в къщата на майка ми. А, добре. Така че има... Все ще го видиш някой път. Все ще го видя някой път. Мамо ще дойда да видя бук. Да. Или там... Червенолистен бук, точно. Каквото е. Добре, последно оставам нещо, което може да е тъжно, но може и да остави хубав спомен. Разочарованията, чисто професионално, които обаче днес гледаш с усмивка на тях и си щастлива дори, че си се разминала с тях. Да, аз съм много емоционална. Първо много се навивам и след това, когато не се случи нещо, много се разочаровам. Все едно за първи път ми се случва и това е всеки път. Не знам, ще се науча ли, няма ли да се науча, пораснала ли съм не сами. Но при теб са много особени нещата, защото знам, че отиваш на кастинг, избирате, всичко е наред, случват се нещата. И след това се проваля. И накрая нещо... Може би точно защото... Да, може би точно защото много се навивам. И много... И съм... Аз не съм от хората, които могат да си мълчат. И да си го пазя за мен и да си го крия. Вече почвам да се уча на това. Но обикновено, като ми се случи нещо хубаво, и отия ми казвам: здрасти, Гала, днеска ми се случи. Не, така ми харесва. Аз си мисля, че така трябва да... Еми да, обаче виж колко много неща се провалиха по този начин. И те не са по този начин, просто нелепо стечение на обстоятелството. Да, и тогава много се разочаровам. От днешна гледна точка не съжалявам за нито една от загубите, които съм имала, но... Появили са се други толкова хубави неща. Появили са се, да. Но ако се бяха случили, пак ще бе хубаво. Аз напред ти пожелавам да няма никакво разминаване на кастинги, никой друг да не се седи, където ходиш ти да си. Благодаря. Сега ще изиграем една игра. Ставам, ще ти кажа какво е. Грей, сега трябва да си избереш един от кавалерите ни, за да играе с теб. Аз ще взема другия. Фото стане за мен. Нормален вариант, в смисъл не съвсем. Ха? Интелектуален. Бе, тя не те е избрала, ти вече и се предлагаш. Ти с какво ще му скочиш? На Андрея, твой е. Няма с какво, то това толкова дигна летвата, че... Си свалиш ли са кот? Не. Съжалявам. Той тук ще беше избран. Ела, ще взема и без очила, аз те гледам всеки ден. Мислимо. Как го каза? Мислимо сега, ако ме подведеш. С любов да ми кажа, че ще ме вземеш. Добре, с любов ще взимам, ела. Отиваме на тая маса и заставаме милиционер роднина. Така. Ти ела, тук ти си важна да си от тази страна, да те гледат добре, всички. Айде. Вие се разположете, както намерите за добре. Добре, Юлиане, заминавай там срещу мен. Или, да, трябва да си срещу мен. Така ли трябва да бъдем? Добре. Да. Въртим се. Сега слушай какво правим. Тук има думи на всяко едно от картончетата. Взимаш си картончето. През това време колегите пускат таймер, почва да тече време, за което време ти трябва да обясниш думата, написана на картончето. По какъвто искаш начин. Танцувай, пей с думи, без да казваш, разбира се, самата дума и корена на думата. Да. Okay. Точно така, играла ли си? След което бързо предаваш, не предаваш, той ти взимаш следващото картонче в момента, в който тя познае. Ако не е познала, ще чуем сигнал. Аз или ти? Ти на мен и така се въртим. След това той на нея, аз на теб така. Но започваме с гостинката. Да. Така че, айде. Давай. Започвай. 1, 2, 3. Добре, нещо с което драскаш върху лист. Химикалка, молив, маркер. Продължавай това, което е смастило вътре. Отделни пълнителчета. Да. Браво! Къде отиваш? Не, картонче. Боже, мили моя, аз мислях, че отивам. Така. Нещо, което трябва да имаш, за да спечелиш от тотото. Фиш? Не, друго. Нещо, което е във въздуха. Във въздуха? Абе, няма меди какво си. Късмет? Да. Стига се мести. Давай. Нещо, на което се люлееш. Люлка. Ама ти използва корена. Да. Айде сега. Не, няма. Не се буди. А отива в случай отбор. Браво на теб, честно. Чакай. Аз съм. Така. Пращам ти много... Поздрави. Целувки. Какви? Целувки виртуални, въздушни целувки. Така. Добре. Така. Много сме добри. Много. Добре, това е персонаж с шапка и с ласо. Не с ласо, с къмшик. Шапка и не, кой е персонаж, името му?
Свърши времето. Какво имаме? Чакай, какво правим сега? Индиана Джонс. Да, разбира се. Първия кръг ви бихме. Не, Индиана Джонс, кажи му какво е. Индиана Джонс. А, Индиана Джонс, извинявай. Да, добре. Що? Къде ти какво каза шапка светни? Не, казах шапка и вместо към шика. Готови сме, продължаваме, Юлиане. Аз ли взимам сега? Концентрирай се, ти си. Давай. Давай. Не, не, не е това, не е това. Що? Глупостите лъжове, давай. 9, 6. Нещо, което танцува на баскетболен матч. Според мен се лъжеш. На баскетболен, баскетболен матч. Матч, какво танцува? Ти правят еднакви движения. Нищо не мъжа, браво! Не! Не! А, браво! А ти! Давай! 6 или 9? 9. 9. 9 или 6? Така, 9. Митичен персонаж. Да, облечена в бяло. Е, хубавата Елена. Не, не, не. Облечена е в бяло. Тихо бе! 96. Тихо, омайва младежите. Български митичен персонаж. Да. Самодива. Браво. Браво бе! Така, дай сега. Какво имаме? Боже, братята в Истанбул се къпят и търкат в... Тоскалбания? Браво! Ей, значи! Абе... един стил в музиката, който се извършва само с уста. Само с уста правят цялата музика. А, капела... Само с уста? Не, не, не. Всяки звуки издават най-чест. Дай, покажи, искам да кажа. А, добре. Айде, Юлиане, не дреми. Според мен е най-късното ни спира някаква аларма. Делю Хайдутин, с какво се свири другия инструмент? Певица и... Така. Големия космат персонаж от Междузвездни войни. Чубак. Браво. Боже, ще да кажа Илиана, ма. Така. Едно такова, дето скоро го ядохме, подскача, унищожава всички зелени посеви неща, заек, вредител. Не смея ли? Не, насекомо. Скакалец. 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 Нещо, което завиваш на болче. Гайка. Да. Скъса ми се гайката. Да. Нещо, през което гледаш на врата. Бинокъл. Аз шпионка. Бинок. Така. Представи си от детството едни каравани, на които отиваш и след като извършиш едно действие, получаваш меченце. Си обище. Браво. Боже, как по го обясни, това нямаше да сета никога. Да. Такова едно, дето мост върху друг мост да излезеш на... Виж така, да? Да! Ех, че съм умен, бе! Давай, продължавам. По-продължавай, те ще ми пуснат реклама, ама ние си продължавам. Аз родена през юни и съм зодия. През юни си близнат. Да! Бре, как го измисли? Така. Триумфалната? Браво, да. Така. Последно, кой е най-бързо? Това, което го плете паяка. Паяжина. По-общо казано, виртуална... Мрежа. Браво. Много бавно. Не ще я кажа, интернет. Телефон се ни свързва. Телефон. Василнаденов. Да, бе. Ох, чакай, ще поудея. Бързи се. Добре, цветето е? Свърши времето. Цветето е. Цветето е? Какво е? Хубаво ми е. Дървото, не. Всичките тези неща. Растения. Да. Нещо, с което защипваш два листа. Клещ. Не, два листа. Кламе. Хартия. Кламе. Хтълбот. Да. Йес. Така. Ма вие ако искате, един уред, който слага на покрива, с който хващаш телевизия. Сателитна чиния. Да. Да, старото. Какво имаш отдолу под дънките? Ами, само да... Не искаме да знаем, окей, следващия. Това е за вас. Печелите. Равни сме били, Как равни? Как равни? Как равни? Как равни?